Това тук е поле 3, което, както вече установихме, е най-добре заедно с определени участъци от поле 1. Сега пресичам напреки полето, за да видим такива участъци и в поле 1. Доста е шарено поле 3, както навсякъде всъщност. Шарено от гледна точка на различната големина на растенията. Но ето и поле 1. Тук с силните участъци. Общо взето това е